След повече от месец извън морето, най-после, в началото на ноември, се завърнах. Водата беше все още сравнително топла, 18-19 градуса, но за по-сигурно реших да сложа вече дебелия неопрен. За първия ми есенен риболов за годината избрах едно от любимите ми лиферски места. За жалост, първите гмуркания след дълъг престой извън морето винаги са ми трудни. Не мога да се успокоя пулса, чувствам се неопрена, неудобен и други подобни проблеми, които са изцяло в главата ми. Не беше изненада, че не оцелих. Така или иначе, с подобно нервно поведение е чиста случайност, че лиферите изобщо ме доближиха. За следващото гмуркане доплувах до един любим мой камък, дом на голямо семейство врани, които много често задържат пасажите лефери около себе си. Както виждате, враните си бяха там, но изглежда леферите ги нямаше. Постоянно въртях поглед настрани и надолу към дълбокото, защото очаквах от някъде да се появят, но напразно. Все пак реших да гмурна още веднъж на същото място с идея да взема някои от големите врани. Имаше такива над килограм. Подходих от противоположната им страна и пасаж лефери веднага ме наобиколи. Този път оцелих, но доста лошо, защото рибата почти веднага се скъсна. Жалко. Следващите гмуркания не бяха особено интересни. Малко врани на още едно-две места, които реших да не стрелям, и този воблер, който се оказа единствения ми улов за деня.
На следващия уикенд морето се беше променило. След силен западен вятър се беше появил термоклин на 9-10 метра и трябваше да потърся по-плитки места. Избрах си китен. Както очаквах, рибите се бяха събрали в плитката част на рифа. Малко след като хванах морската хиена, докато се раздишвах от повърхността, видях една голяма врана и реших да се опитам да се спусна безшумно към нея. За съжаление ме усети и тръгна на някъде. Докато се оглеждах на къде е потеглила, случайно забелязах, че някой ме гледа любопитно от входа на една дупка на 50 см от маската ми. Лошо решение. На следващото гмуркане попаднах на много интересен релеф на дъното. Явно и рибите го бяха харесали. След като видях, че и в двете страни на тази малка пещера се скриха врани, ми се прииска да я разгледам по-подробно. По
Отходих от другия и вход и се напъхах почти целия вътре. Изчаках известно време, за да могат очите ми да свикнат с тъмнината и чак след това стрелях по единствената врана, която успях да видя. Това е един от малкото случаи, в които ми се искаше да имам фенер, за да погледна какво има навътре.